Абе, водата... тя е при вас, добре. Знаеш, че ние сме тук на реквести. Нашия отбор. Между другото, Ева. Кое за това? Няма да чувам обаче, защото има още някой. Дневка иска. Гледам ви, ви умрели там, седите с жилетките, аз... Те ни взеха. Да. Викаме сега как искам да гърна Ники, бате. Кой е това? Еми да, то последен ръшъм. И аз взех чанталата им... Да, между той толкова случайно е взе чанта. Имаше горе Сега ли, хора. бе? Ме стреляха отгоре, човек, те от всякъде дойдоха. Мене ме да стреляха, като се пуснах. Аз съм Викам Silence. този, сега идва за раницата и няма Аз резе. знаех, че Ще си говорим. предполагах, че ще си говорим, обаче ще казвате никога. Ти обаче някакъв такъв... Посигурно добре да. Не казах ти дам поведител. Айде да изпразних и това, бе. Аз не съм го попал даже. За цяла игра... Край стрелях, аз ще помните. За цяла игра 400 топчета, добре ли? И то накрая ги изстрелях. Перфектно. Значи... Сме нинджа, бе. Zero casualty идва. Да, аз Добре, не... ние двамата накрая. защото се си зигавили за това. Бате, ние бяхме стигнали до тех. Поне да се излигаем, аз стрелях на единично. Отдолу, отгоре. Имаше един безсмъртен там. Да, имаше. Ние 4 човека. Ние 4 човека го дупиме, братле. Аз виждам как тя кудре човек, точно в него. Нищо. Важното е, че... Next time. В крайна сметка. Не, в крайна сметка. Да, бе, има игра. Айде си ходим, че ви е студено май на мен, а? Знаеш колко вентирахме? Моля? Защото аз сетих какво ви каза. Тръгвате по пътя и вляво. И защото като ни го намерихме, Виж да, жълтите викам, знаете ли какво по принцип станаха? ние свършихме пак на там, Наистина, където наистина трябваше. станаха скитащи войници. Ти жълти станаха най-скитащи и сигурно викам, цяла игра ще абсурд, що са пътували толкова километри. Виж да, принципно в началото беше точно до нас престрелката. В началото бяхте точно до нас. Близко имаше до нашата Точно той върши. бяха преди нас, И бе. чуваха как говорят Обаче след това дека изчезнахте и ние викаме, аз се придвижваме. Да, ние тръгнахме да ви гоним. И ние ви гониме и то все повече. гората. по време. Джингъра и оттам нататък решихме боен строй мога. Разпиляхме се. И ние, бате, седяхме 40 минути на едно място и накрая тръгнахме, бате. Накрая през себати ще брат. Ако бе го правиш, кажеш, те ли намерите. Ние трябваше да такова дим малко да пуснем вид къде А ние даже от коси пускахме нашите да ни чуят къде сме. Тая мъгла много обърка нещата, ама и много хубаво. Не, добре си получи, аз сме Много готино бе. Играта Такава стана... игра сме играли голи на Лозаната. Защото планинци направиха такава игра, ама хем мъгла, хем вятър и вали и сняг. И ти казвам, тия пушки как не са изпочупили, не знам. Свалям. Беше много яко. Там Поне тук да се вижда това. Много ни хареса тогава в мъгла, защото ти реално контакта го правиш на 25 метра. Знаете какви кадри имаше? Освен, че по едно време аз понеже бях няма да пазя добре. Точно в мъглата ти гледаш само 2 часа едно трима открит. човека. Като слязохме тук долу вече беше Всичко през цялото време, откак тръгнахме отгоре до сега, снимаше през цялото време GoPro. 2 часа. Борим бой на 25 метра, имам се видим бе човек. Стреляме хаотично. Свали се второ в очилата. Играч. Без стрелба всички гледат още. Лоп. Браво, гледай. Я гледай ти. Така, Да. Само нормално, да замръзви. И ръката ти колеги, да се съберем да си кажем две-три приказки. Скоп, къде си бе? Скоп. Как го заключи, бе? Абе, ама си къпа фики. Аз съм го добър. Много силно го казваш от това изпълнител. Изпълнител се отваря от тази страна. Така. Къде е водата? В Марин. Я дай тази кофа. Взимай. Дай че. Да, моя не го открива. изгубих ножа. Само да си оставиш на врата. Не ми ти върши работа. Просто малко организация на то. Защото знам какво ще стане. Ще седна в гората и ще стои 2 часа. Също бях. Ангеле, Още не боли газа. иска да каже нещо. Първо изчакайте, Ангел. Първо искам да ви кажа, че приемам всички критики, които имаше относно липсата на карти, координати и така нататък. Опитахме се по най-добрия начин да организираме такъв тип игра
спрямо информацията, с която разполага. И времето. Тоест, няма специални карти, няма точно фиксиран терен. Имаше фиксиран терен, но не е организирано преди това с мъртва и така нататък. Пак казвам, всичко това беше супер затруднено от това, че 25 човека се отбелязаха в това, че ще участват, идват двойно повече. Или през цялото време не е ясно колко човека ще бъдат, или дали въобще ще бъдат. Което нали, е извод за всички нас, че ако искаме друг път да се случват нещата по-организирано, трябва да има някаква обратна връзка с организаторите, за да можем да планираме по-добре дадената игра и да организираме. Наистина нямаше карти. Сега, относно това, че някой Animal, слушай, че някой от вас по някакъв начин не се ориентираха къде се води битката. Искам да ви кажа, че сините се разделиха на две групи. Първата група тръгна от лявата страна на пътя и от 10-та минута до края на играта води бой. Не знам с кой, с някой. Другите също, в дясната страна. Може прямо помежду си. Тоест, все пак някой е намерял някой и, нали, предполагайки, че имате радиостанция и комуникация, се надявахме, че знаете къде се намерят. Да. Гората в мъглата. Тя Къде има стои? мъгла, има гора и така нататък. Гората в Това е мъглата. ясно, но в крайна сметка това прави нещата интересни. Добре. Още веднъж ви благодаря за това, че сте дошли отдалеч от различни места, че постоянно се отзовавате на нашите игри. Това по-скоро е някаква мини-регионална игра. Ние знаем как се организират сериозни игри и сме правили такива и ще организираме няколко такива. Да, които ще бъдат по-продължителни. Чудя се дали да не продължим гангстерската война, която не знам кой от вас е участвал, която стана доста интересна игра. Или да продължим някои от другите мисии, такива по-продължителни, да го комбинираме с някакви други. Или нещо типа на Сталкер. Да продължим някои от игрите с история така в това, което сме правили. Ще видим, ще го измислим. Така че, ако има нещо да казвате сега, казвайте го, за да се изяснява тук и сега. Сме приятели. Искаме да ви благодарим за организацията и от тези усилията. Ние ви благодарим за това, че пък винаги се отзовават, има наистина да играем и коректно и така. Ако има нещо някой да каже, сега е момента да го каже. Или да замълчи за да Поздравления за инициативата, браво. Ева. Да благодаря и за коректите. Браво. Още една вратка не е. Animal Circus. Една бърза ли? Към колите. Повече сме мокри, май. Наистина, още веднъж се извинявам, ако нещо не е било така както трябва. Аз много добре си давам изводите къде са пропуските и слабости в нещата. Станат по-добре нещата, всеки изминат път се подобряват нещата, има някакво развитие. Ама аз ще кажа нещо като представител на 10-та група. Следващия път, като правите организация, примерно да кажете в 11 часа, колко кажете в 9, да може да почнем в 11. Ние сме от 9:30 тук и чакаме. Я бе знам, ако пишете примерно начало на играта в 11, колко кажете начало на играта в 9, да може да почнем в 11 наистина. Нали нещо такова, защото сме си българи, тук нашия менталитет е малко по-такъв. Моя да ти кажа, аз като кажа 10 или 11 съм такъв, но разбирам за какво говориш. Добре. Точно. Аз когато казвам 11, го правя по такъв начин, че все пак хората, които стоят от София, тия хора да не Няма стават проблеми. 2 часа да тръгнат. Най-добрият Да. вариант, кажеш, че трябва да сме тук в 9, ние ще си направим вече сме. Добре, разбрах това е което. Добре, искам да благодаря и на Animal и на Тигъра, тук стари играчи, които отдавна не съм виждал и съм щастлив да ги видя да стане тази игра. Надяваме се по-продължителна игра. Ако може и Милсим, Добре. се изкефим много. Ами това е нещо, което примерно мен лично най-много ме кефи. Също да, ще направим такава игра. Нашата група да се специално... Сенчо, коментирахме вече. Им дайме рапели да се качат горе. Супер, Рапели бе, няма проблем. супер, ще го организирам. Добре, пела не ви за спускане. Другото, вижте, ако искате да направим една сериозна такава игра, национална или регионална, можем да се съберем
можем да се съберем и да обсъдим заедно да я направим всички. Тогава би било много по-интересно. Всеки да с някакви идеи. Да. Терени тук има доста, аз ще осигуря с общини и други такива, нали, всичко да е законно. Да му навивам пръжина. Просто нали, да го измислим и да направим нещо такова готино. И от 10-та група сме готови за всякакви инициативи. Идеи има хиляди за Супер. сценарии, брутални от по-брутални, най-брутални, стига да има... Лично аз съм човек, който не оцени мненията и идеите на другите хора. Тази игра беше идея на Храбрия. Храбрия, да те благодарим, къде си? Браво, браво. Храбрия. Негова беше идеята, моя беше целта, когато някой има някаква инициатива, да не се убива, защото той може би беше си помислял, че вече няма да се реализира никога. Това е труд. Само 2 години. Добре да се направи. Може да има продължение. Както беше по идея, но Другия път ще продължим сега. ситуацията го изисква. Така. Сега имам един друг въпрос аз към вас. Animal е тук. Какво правим с Гърция? Само за коли. Ние сме с коли за сега. Само коли пускат за момента, доколкото. Я не се знае, коли не пускат по едно време. Камиони, аз им приятел се върна. Енджела да уреди един транспортен Хвърлят отгоре. Не искаш на дата. Няма каца. Който ето цели. Трябва да каца. Аз за Гърция говорих с някой, забравих с кого беше по телефона. Той каза, че е тук, но не знам какво беше. За 8 човек, които бяхме записали отделно. Да, с мене говори. Да, с тебе значи било. Говорих с хората, 3 човека, които са с бели камуфлаж, казаха, че си стоят с US и няма да играят тук. Да се оправи. Така казаха. Аз им обясних, че всички сме руснаци и няма как да се разберат. Те казаха, че не ги Карай, интересува. те са руснаци с американци. Ще има много френди фарал. Двойни агенти имаме. Да, сега тук има един господин в една кръчма, който не е много любезен. Обаче може да се опитаме да отидем в кръчмата. Тя да е проблем с камото. Това се намира в Аз ще самото пробвака. село. Едно такова. Ще има ли място за всички? София, където тук, Ако искате би трябвало да има. Би трябвало да има. Да опитаме, да се съберем, да пием по нещо. Предния път след калната баня влезнахме в най-лошата пицария. Аре надолу. към София, искам това към после отиваме. Ще ходим към Пловдив, нали така? Аз за какво не дойдох? 4 точно и 5. Чакай да умра, да чегувам се. Да. Да, ай.